Омазнен черен дроб и киселини. Много ясно, когато ядеш картофи и най-различни мазни тестени храни, това е съвсем нормално. Как можем да пречистим тялото? Разберете, черният дроб е нашия филтър. Това е нашата пречиствателна станция. И ако вие не се грижите за него, не се чудете защо ще опирате до лекаря и лекарствата, които ще помогнат, но ще навредят на друго. На бъбреците, ще раздразнат корема и въобще няма да имате енергия. Затова, мили хора, просто чистете черния дроб. Как можете да се справите с омазнения черен дроб? Как можете да предпазите този орган? Защото когато той не работи добре, не филтрира всички вредни храни, стрес, кислород, въздух,